Добър вечер, драги зрители, в предаването край Босфора. Като всеки понеделник, 21.00 часа, сме заедно с тези, които проявяват по-особен интерес в желанието си да научат нещо различно от това, което се печатва, препечатва под индиго с всичките грешки и лъжливи новини в тях по всички медии, печатни и електронни. Типичен пример отново в това отношение е случая Бойко Борисов. Загадката около програмата на неговите пътувания утре 13-14. Както е известно, още на 2 юни, деня на Ботев, събота, телевизия СКАТ беше първа, която някъде около 10 часа и 5 минути сутринта в предаването Ранни вести на господин Тоцев информира подробно за планираното посещение на Бойко Борисов в град Ескишехир по покана на неговия колега Бинали Олдърм да участва, да присъства активно, да достои с присъствието си тържествената церемония по пускането в експлоатация на участъка от грузинската граница Ардахан до град Ескишехир на участъка от газопровода Танап. Една част от газопровода, Трансанадолския газопровод. И всичко беше ясно и точно до преди 2 дни, когато започна информационната каша. И аз в момента не съм в състояние сега да ви кажа кога ще бъде Бойко Борисов в град Измир, дали изобщо ще стане срещата с Бинали Олдърм, защото кашата е тотална. Включително и в най-официалните турски съобщения и източници от кабинета на премиера Бинали Олдърм, неговия пресцентър. И за доказателство за информационния хаос, след хаоса по посещението в Москва, там и срещата с Путин, се задава нова главоблъсканица. Моля режисьора на предаването да покаже на нашите зрители конкретно доказателство, а това е покритие номер 4, снимка, сайт с противоречиви и сменящи се през 20 минути заглавия за програмата на Борисов. Да, много благодаря. Това са съобщения от прес-службата на Бинали Олдърм вчера някъде към 15 часа и 30 минути след обяд. Прескачат се през 15 минути потвърждения, поправки, корекции, опровержения, нови съобщения, нови корекции, включително и това, че на 13 юни Бойко Борисов ще разговаря с Бинали Олдърм. Последва опровержение, нова дата, 12 и нищо повече. Между прочим, вчера в предаването на господин Стефан Солаков фронтално, когато стана дума за тази визита, от него аз научих, че той ще ходи в Измир и отменил посещението си в Ескишехир за откриването на газопровода, тъй като трябва да бъде същия ден в Израел. 13-14 в Палестина, Рамала и така нататък. Но последвето това, 5 часа по-късно, драги зрители, което виждате черно на бяло, това е документ. Не ви показвам разгърнатия текст, но много са ми интересни българските медии. Така тълкуват този хаос, че хен вълка да е сит, хен агнето цяло. Нали, съобщава се, че утре ще бъде в Измир, в офиса, работния на Бинали Олдърм. Бинали Олдърм е депутат от Измир, той има много силно присъствие там. И вижте с какво завършва съобщението. Няма да цитирам нашите медии. Кои са? Само една, след малко. Посещението на премиера Бойко Борисов в Измир съвпадал с датата на тържественото откриване на участъка от газопровода Танап в Ескишехир. А сега разберете. Нерде Измир,
НРД е скише хир. Друга медия, авторитетна, посещението в Измир, в Турция, даже не се казва в Измир, било по покана на Бин Али Елдерън във връзка с тържественото откриване на газопровода Танап в град Ескишехир. Питам пак, нерде Измир, нерде Ескишехир, нерде Танап, откриване на газопровода, а то ще стане в момент, когато Бойко Борисов вече лети към Израел или може би вече е кацнал в Израел. В Ерусалим ли, в Тел Авив ли, не знам. И там ще станат едни разправи. Ако официалните му срещи са в Ерусалим, не знам. Не знам. По програмата на разговорите, дневния ред, няма какво да ви говоря, енергийно сътрудничество, търговско-икономически отношения, положението на Балканите, положението на българските сънародници в България. После ще се върнем и на този въпрос. Но, и с това завършвам, окончателно бях гръмнат с нощи, когато гледах централната емисия новини по света и у нас на БНТ. Съобщението по този въпрос за Бойко Борисов в Измир беше точно 15 секунди. И то беше със следното съдържание. В Измир Бойко Борисов пристига за откриването на турския участък от Южния газов коридор за участие в тържествената церемония. Тоест, той ще участва в тържествената церемония. А тя е планирана в 17 часа и 30 минути утре. 5 часа и половина след обяд, българско време. Тя ще започне много по-късно, разбира се, 6 часа. Там, кои ще бъдат, знаете, президента на Грузия, на Азербайджан, Йохам Алиев, 9 президенти на фирми, които пряко или косвено участват като поддоставчици, изпълнители в строителството и така нататък. БНТ да си свери часовника, драги зрители. Да не ви повтарям ония случай, пък БНР, което радиото на 11 декември миналата година в 3 часа и 10 минути след обяд съобщи най-официално за нашите слушатели в България, като достоверен първоисточник, че президента Путин е пристигнал в Турция и вече води разговори с президента Ердоган. 11 декември. Сутринта той беше в военновъздушната база Хменин, там с Башар Асад разговаря, обяви края на антитерористичната операция, след това замина за Кайро и в момента, когато БНР съобщава в 3 часа и 10 минути, че срещата в Анкара върви между Ердоган и Путин, той най-спокойно разговаряше с президента Фатах Ас-Сиси в Кайро. 3 часа и 10 минути се доведат посред бял ден. А чак късно вечерта, потъмно, той отиде при Ердоган и проведе среща. Три срещи в един ден. 11 декември. Та БНТ сега пославните стъпки на информационните стъпки на БНР. Прегледайте, ако не вярвате, спомнете си. 15 секунди е съобщението, прочетено по БНТ с нощи по света у нас. След това съобщение, крайно заблуждаващо, подвеждащо, за ориентация последва рубриката «Събития на седмицата». Преди събития на седмицата, предложенията, по които трябва да гласувате, беше съобщението 15 секунди за Бойко Борисов в Турция. Няма да ви пускам подготвеното покритие какво представлява трансанадолския газопровод, като част от това до Италия, но може би, казвам, ще имаме така висок представител на високо ниво. Утре в град Ескишехир, 17 часа и 30 минути, до измервателната станция газовата и газокомпресорната станция номер 5, които са изградени в околийското градче Саид Гази, в област или провинция Ескишехир.
И в тая връзка да ви кажа, че има още много път до завършването на европейския участък на газопровода. Просто за информация, за да няма колебания и да слушам разни измишльотини, какъв бил този газопровод, къде минавал, ще ви кажа само, че той започва от граничния пункт Посов, Ардахан, провинция на границата с Грузия, минава през Биледжик, извинявайте, и Ескишехир, това е в централния надол, малко северо-западната част на надола. Ако режисьора на предаването има възможност да пуснем така за фон, вместо да ме гледат мене, по-добре да гледат какво е станало 2014 година и какво е истинското трасе, какъв е капацитета и доколко това наистина трасе ще задоволи нуждите на Югоизточна Европа, включително Италия, от газ, още по-малко ще диверсифицира доставките за България и ще пълни газовия хъб Балкан при Варна. Просто да разберете, че това са илюзии, неосъществими. Поне от този храст няма да изскочи никакъв заек за България. Видеопокритие номер 5. Да, без звук, намалете го. Това е момент от подписването на основния договор. Ердоган, президента на Азербайджан Йохан Алиев, бившия министър на енергетиката Танер Йолдас. Ето го трасето, драги зрители. И след малко ще ви покажем къде е Ескишехир. Ето, минава Грузия. Стоп! Стоп! Малко върнете, ако може. Да, ето го Ескишехир, къде е. А знаете ли, че още какъв дълъг път има да измине през Мраморно море, за да стигне до Текирда? А това е 19 км през Мраморно море. За да стигне до там, трябва да тръбата да стигне през Бурса до Балъкесир и Чанаккале, ей там на проливите, и по най-тясната отсечка брод, 19 км, преход, за да излезе при Текирда и през Албания и през Гърция и Албания да стигне до Италия. Това е истината. 16 милиарда кубически метра капацитет, от които 6 милиарда са за вътрешно потребление на Турция, 10 милиарда ще отидат до Италия. Далечна перспектива, след 6 години, може би, ще стане 31 милиарда. Това е истината с Южния газов коридор, неговата централна част, Транс-Анадолския газопровод. Виждате моменти от подписването на договора, както ви казах, достатъчно. Мерси! Мерси! Айде да изпишем заглавието на темата на днешното предаване. Разбрахте ли? Откъде да почнем? От цианкалия, от ровата или от българската лавандула? Много ми се иска да започна с българската лавандула, защото за мен това е тема табу, бяло петно, неизвестно на никой в България. Вчера в предаването на господин Слаков фронтално, аз с няколко думи намекнах за какво става дума. Драги зрители, става дума за това, че след като съсипваме, не казвам съсипахме, розопроизводството в България и сме на път да изгубим лидерските позиции, едно от малките лидерски места, които държим в Европа и в света. Розата, емблема на България, навсякъде се хвалим. Знаете, преди 10-15 дни какви скандали бяха, какво е истинското положение, стигна се до дебати в Народното събрание, въпроси към Румен Порожанов, министъра. Оказва се, че там е дива анархия на пазарната дива икономика.
Това е станала Розовата долина. И оттам идват проблемите. Но бедата не е само в маслодайната роза. Бедата настъпва и в друга гордост на България. Пак там, около Казанлък, прочутата българска лавандула и крайния продукт, нейните, произведените от нея, етерични масла. Вчера сбърках, казах еретични и еротични. Разбира се, под въздействие на гей-парада. Етерични масла. Когато стана дума за скандала с свръхпроизводството на розата, липсата на дестилатори, ниски цени, липса на пазари за готовата продукция и подривен внос на лошокачествено третокласно масло от Турция, фалшификати и Иран. На път, по този път върви сега и нашата лавандула. Драги зрители, в живота има такива понятия като производствена фирмена тайна, търговска тайна, ценова тайна, пазарна тайна, пазарите. Е точно това се нарушава най-грубо в България, разграден двор и се използва, ама знаете ли колко елегантно, легално, без почти никакви разходи парични, от конкуренцията Турция. Да, главен конкурент, който от 3 години си е поставил амбицията, има национална програма, драги зрители, да ни отнемат първенството в производството и търговията с лавандулово масло и другите екстракти. Района на Одрин, изобщо Тракия, най-подходящ. Това го казват всички. Защото производството на лавандула и лавандулово масло според турски изчисления, прогнози, аз не съм чел българските, аз чета турските, но те са направени на база на подробната информация, която охотно, любвеобилно им се дава от български власти и компетентни лица, пряко ангажирани с производството и търговията с лавандула. Можете ли да си представите? Не говорим за научно-техническо и военно-техническо разузнаване. Ние не сме страна, която има секрети в някакви военни лаборатории, там карбонови сплави, за да не бъдат преоблъчвани от радарите, да не се отразяват вълните или на високи температури за облицовка на космически апарати, бойни глави на ракети и какво ли още не, какво ли още не. Нито за фармацията, лекарствата, лабораториите, резултатите, щамовете. Те са обект на научно-техническото разузнаване. Но се оказва, че и този продукт представлява огромен интерес за турската икономика. Приоритетно национално значение. Задачата се контролира лично от президент Ердоган и областния управител Валията на Одрин Йоздемир. Абе, драги зрители, има си граници на интереса, на любопитството и на любезността. Ами тия, които вършат това, без да имат грам мозък в главата си, какво говорят и на кого го казват, си нямат, не мислят ли, че са 3 години тия, които ги учат на занаята и им дават с щедро сърце всичко, което им трябва, утре ще ги ритнат от пазара и тия ще останат безработни. Или ще запълват дупките на пазара за жълти стотинки. Така ще стане. Както стана с нашите цигари, с нашите вина. Къде са нашите пазари? На ризите ни. Австрия, Унгария, Германия, нашите ризи бяха едни от най-хубавите. Говоря за 84-та, 5-та, 6-та година. Завод Витоша и още коли не... Видин имаше страхотен завод за ризи. Най-хубите ризи в Европа бяха българските. И не са най-хубави, най-евтини. Сега ще стане същото.
Айде да започнем с покритие номер едно. Гледайте, а аз обяснявам. Драги зрители, датата е 23 февруари тази година. Агра, изложението в Пловдив. 150 член на турска делегация от производители, търговци, лаборанти, какви ли не още, начало с президента на търговската палата в Бурса, е този господин, който се казва Йостюрк, Йозай Йостюрк. Води 150 член на делегация. Гледат под лупа всичко, което е изложено за българската роза и за българската лавандула. И оттам отиват в Казанлък, в едно блестящо предприятие за производство на етерични масла от лавандула. То се казва Дамасцена, това предприятие. И тази управителка на драго сърце им разказва всичко. Къде изнасят, какъв е рандемана, каква е реколтата, по колко литра масло се добива от един декар, при какви условия. А тук да ги вкараш в производствения цех, светата светих на всяко предприятие. И тия дет не са виждали такова нещо, занемяха от очудване, са зяпнали уста. Те такова нещо не са виждали. Няма и къде да видят. После ще ви покажа при какви примитивни полеви условия те се мъчат да правят лавандулово масло. Ще видите след малко. Внасят най-добрите български сортове, създадени преди 35-40 години. Аз ще ви ги кажа, защото те са гордост, ей, на този човек, че успял да ги получи и да правят огромни площи насъждения. 20 000 корена растат от елитни български сортове, те са взели от България и ги засаждат в опитните полета на Института по земеделие в Одрин, научно-изследователски институт. Е, драги зрители, е, кажете ми това на какво прилича. Сортовете Хемус, Севтополис, Дружба, Юбилейна, Лавандула, не сорта, нали, женски род, Лавандула, Хебър и Рая. А покажете, имаме една снимка на една публикация в Одринския вестник Худут. Това е авангарда на хартияния печат. Благодаря. Знаете ли какво пише? И ето, Лавандула на снимката вдясно. Името на човека, който работи в България в полза на Турция. От 22 години търговец, двоен гражданин, настанил се в Стара Загора, при това представител за Стара Загора на турско-българската търговско-промишлена палата. Ей, той човек действа там от името на института в Одрин, валийството и Одринската търговска палата. Това е човека, който е откраднал всички сортове, който естествено получава големи комисионни. Той се казва Ниази Гиргин. И пак от тия публикации аз научавам, че плододайността на храстите на растенията лавандула е до 20 години. На третата година от засаждането те се съдят на бедни пясъчни почви, няма нужда от каквото и да е излишно напояване, на засуха издържат лавандулата, на студ минус 23-24 градуса никакъв проблем. Рандемана е 10 литра масло средно от декар. При цена сега, по турски данни, продажна, всичко знаят. Знаят и за нашите пазари във Франция, в Хърватска и още. Имам ги тук. Те са научили колко се продава, на каква цена, къде. А кажете ми това на какво прилича. По 100 евро е в момента цената за литър средно. 10 литра от декар, като се добият,
прави 1000 евро. Това, което беше на заглавието, е от миналата година. 500 евро от декар. Сега са 1000. И те викат, това има по-голям производство, по-голяма добавена принадена стойност от традиционните за района слънчоглед, царевица и пшеница. За нас е много по-изгодно дори да ликвидираме някои площи от тези култури, които са по-бедни, и да засадим хиляди и хиляди декари лавандула. И те си казват открито. Нашата цел е да станем лидери не само на Балканите, но и в Европа. За какво става дума? Може ли да покаже режисьора на предаването номер 3, покритието, което, драги зрители, е само върха на айсберга. Вижте какво става в Одрин. Кампания за отглеждане на лавандула. Хората са отделили площи, канят 60 дами, ще видите една там с шапела тип кралица Елизабет. От нея каква чифличийка и производственичка на лавандула ще стане, не знам, ще я видите. Но така или иначе, ето расът получили са от България, драги зрители, чрез научно-изследователски институт по земеделие в Одрин. И страхотни поощрения за тези, които наемат 1-2 декара и се захванат да отглеждат лавандула. Това е директора на Земеделския научно-изследователски институт в Одрин, доцент Тюлек. След малко ще видите, мисля, и този, дето беше в Пловдив. Ето, това е друг фактор там, Баязит някакъв си, и той от земеделието. А, да, областната дирекция на земеделието. Ей ги бъдещите богаташки от българското лавандулово масло. Разбира се, 90% от това е рекламна пропаганда, но виждате, хората работят, това е кампания. Така се създава обстановка, а ето тук лично валията отива по случай, драги зрители. Ние нямаме само дни на розата в Казанлък и в Карлово. Те имат, вчера беше последния ден, ден на турската лавандула в Одрин. Ето го, Йоздемир, валията. Лично отива да уважи производителите, да ги насърчава, да им обещава потоци от евро, ако започнат да отглеждат лавандула. Ето, площите растат със всеки изминал ден, драги зрители. Хиляди и хиляди декари. И не само в Одрин. Това отива и към други части на Турция. Печелив бизнес. Ето го, валията, Йоздемир. Той говори точно за това. Програма, не само регионална, национална. И накрая, доколкото си спомням, ще видите при какви условия. А, ето, музикални програми. До година ще имат и царица на лавандулата, по примера на царицата на розата при нас, която беше и нейните подгласнички преди 10 дни. Там сме много силни царици да избираме, а на здраве, честито. Ето, това е дестилат за производство на лавандулово масло. Видяхте в нашата фабрика какво нещо е цеха и защо уния им паднаха зъбите, като видяха това, дет не са го изсанували, а ние ги пускаме да пишат, да гледат, да записват, да разпитват, да снимат, все и вся. Абе, така не става, бе. Има си търговски и производствени тайни. Ей, нашите съседи, на полето направил нещо и добива масло. На какъв стандарт отговаря? Къде в лаборатория ще го проверява, сертифицира за произход, качество? Няма. Его, баши бузук. Това е. Да им закараме там казани за валене на ракия, белким по-качествено масло ще излезе. Те зека долу кютуците в кюмбето и хората правят масло. Мерси.
Това е истината. Това е. А сега да се простим с аромата на българската лавандула и да отидем при отровната миризма на бадемите. Кой разнася тая миризма? Защо? И кой е потърпев? Ще видим в следващите 20-25 минути. Ще помоля режисьора на предаването да пусне покритие номер 6, учението Salamis Storm 2018 година. Номер 6. Не, някаква грешка има. Добре, което показахте, всяко зло за добро, няма проблем. Пуснете ей това, което видяхме преди малко. Ифтара. Вечерята. Да. Драги зрители, това е вечеря ифтар, политически предизборен, а не този, който повелява Корана и исламската религия, на Дружеството за култура и солидарност на босненците от сръбската провинция Санджак. Свърши ли? На тази вечеря ифтар вътрешният министър Сюлейман Сойлу произнася една прочувствана политическа реч за отворените сърца, гостоприемство, великодушие на турската нация, на Османската империя, на Републиканска Турция, която била закрила последен пристан, спасителен пристан за всички угнетени, измъчвани и така нататък. А, да, така започва. Ето това е въпросното появяване на вътрешния министър Сюлейман Сойлу. Фашист, ислямист, който отговаря за извънредното положение в Турция. И в това изказване на тази вечеря ифтар, на това дружество на санджакските турци, да, това е същото, той, моля ви се, ето го, гаулайтера, всички му се кланят, това е най-силният човек, може би, в него и ножа и пистолета. Той е същия, който се закани миналата година, че до 20 ноември, помните ли, показахме ви го запотен, как се пеняви и побеснял като Хитлер 33-та година, крещи неистово, че до 20 ноември, това е миналата година, няма и помен да остане от кюрдските терористи на Абдулах и от Джалан. Днеска сме 11-ти и след малко ще видите как е унищожил терористите на кюрдската работеска партия. След малко ще ви покажем какъв погром на укрепен турски военен гарнизон. Тия, дето са вече унищожени, заличени и проблем няма вече. Предизборно, драги зрители, нали на 24-ти има избори. Ей го, победителя. И той казва, не мога да си представя как някой от тук присъстващите е чел, да, задръжте спомените на мифтията на Ескизара, Стара Загора, Сюлейман Раджи Ефенди, за ужаса, изтезанията, кръвопролитията, геноцида по време на битката за Шипка, Сюлейман Паша, Гурко и след освобождението на България, а той е бил мюфтия, защото Стара Загора попада след Берлинския договор, знаете, източна Румелия.
пълно с гадости, лъжи. И това той го казва не случайно. Преди 5 дни, драги зрители, защо? Защото тогава стана известно за решението на Общинския съвет Стара Загора за смяна на топонимите и хидронимите в областта. Няма нищо случайно. Шапка им свалям. И последно, днес, буквално преди 2 часа, на авторитетни, ползвани от мен сайтове, се появява едно съобщение от София, което се подхваща моментално и се разпространява с бързината на мълнията. И аз ще ви прочета какво е заглавието. Само да го намеря. Помня го. Тук какво ли няма вече? Така, решението на крайните националисти и расисти в България за смяната на турските имена в Стара Загора разделило България на две. Чувате ли сега? Разделило България на две. И като доказателство цитират, аз не съм го гледал, някакъв спор. Били гости на някаква ефирна национална телевизия. Председателя на движение Възраждане, Костадин Костадинов, и адвоката, кой беше Никола Хаджигенов. Хаджигенов. Наживо някакво ефирно предаване. И моля ви се, думите на адвоката са взети като доказателство, че повечето българи не били съгласни да бъде променено османското културно-историческо наследство в България. Виждате ли каква манипулация? България била разделена, като повечето българи и по-голяма част от общественото мнение не били съгласни да бъде променено османското културно-историческо наследство. Така ще бъде, докато Филибе фигурира във всички официални преписки на турските представителства от за България към Турция и не знам къде и как, навсякъде. Какво ще ме плаши Карадая, че ще сменят какво? Момчилград ще му върнат името Местанлъ, че никой там не употребява думата Момчилград, бе, драги зрители. То е само на картата. В Кърджалийско, в Момчилград, всички казват Местанлъ, Еридере, Ардино. Никой не казва Ардино. Кошулкавак, Крумовград и така нататък, и така нататък. Докато ние не почнем да говорим Цариград или Константинопол, и докато в официалните преписки и до турските инстанции вместо Каркларели не кажем Лозенград, ей, така ще ни ходят по гърба и ще ни мачкат. Защото съм ви казал и пак ще ви го кажа. Един достоен български консул 96-та година, когато започнаха преговорите за създаване в Пловдив на щаб на Балканската умиротворителна бригада, турска военна делегация трябваше да пътува за разговори. Нота от турското външно министерство моля да се издаде бързо, да се издадат бързо визи, безплатни, на посочените по-долу членове на турската военна делегация, които ще пътуват за разговори по бригадата в град Филибе. Официална нота до българското посолство в Анкара. Консула прибира нотата в същия плик и казва на куриера да я занесе обратно, като написва на плика: господа, сбъркали сте адреса. В България няма град Филибе.
куриерът занася, след един час се връща същия текст, поправено, които ще водят разговори в град Пловдив. Виждате ли как става? Ето така става. До тук, по този въпрос. Можем ли, понеже виждам, че са объркани номерата на покритията, военното учение Саламис Сторм 2018 година. Там започва с едни знамена, които се веят на България, Сърбия, Румъния и Гърция. При мен е номер 6, но явно нещо е разбъркано. Аз помолих колегата, който готвеше това, да ги провери едно по едно. Той ми каза, че всичко е шестица. Добре. Аз ще говоря. Добре, това е... Ще го използваме. Ще го използваме. Към темата. Драги зрители, тук виждате срещата на министрите на отбраната преди 3 дни в Брюксел, които подготвят срещата на високо равнище на НАТО през месец юли. Ето, Джим Матис, бясното куче, шефа на Пентагона. За Афганистан се взе решение първо за примирие по случай Рамазан Байрама, ама никой не го спазва. 19 афгански войници и полицаи загинаха онзи ден. А ето го най-важният човек. Нуретин Джаникли, турския министър на отбраната, който идва там натоварен с задача да убеди своите колеги и преди всичко генералният секретар Столтенберг, колко гадни са гърците, колко подли са, как терористи-заговорници, опитали да убият президента Ердоган, избягват с хеликоптер на 15 юли вечерта в Гърция. И виждате ли, гръцкият съд ги оправдал и ги пуснал на свобода. Това е задачата на турския министър на отбраната Джаникли. След малко ще видите изказването на Йенс Столтенберг на пресконференция, където му беше зададен крайно неудобния въпрос за отношенията между Турция и Гърция. А повода, поредния, е това учение, за което става дума, Саламис Сторм 2018, проведено в Гърция, с участието на представителни части на силите за специални действия на Гърция, България, Румъния и Сърбия. Там беше нашия началник на отбраната генерал Боцев, министрите на отбраната на Сърбия и Румъния, техните началник щабове също. И докато изчакваме да се появи Столтенберг, ще ви разкажа. Да, ето въпросната пресконференция, на която Столтенберг трябва да отговаря на изпотяващия го въпрос. Каква е вашата позиция по нарастващото напрежение по суша и море между Турция и Гърция? След малко ще видите от залата, ето този журналист задава въпроса. Достатъчно. Какво отговаря Столтенберг? Аз разговарях и с президента Ердоган, и с премиера Ципрас, и с президента Павлопулос. Те ме увериха, че ще положат всички усилия да няма по-нататъчно нарастване на напрежението, да се стигне до нови конфликти. А самия той казва, в резултат на тези разговори, аз призовавам двете страни към спокойствие, сдържаност и хладнокръвие. Цитирам ви точно думите. Умереност, сдържаност, хладнокръвие.
А защо се стигна до новия конфликт? Защото на това учение на специалните части на България, Румъния, Гърция и Сърбия, гръцки министър на отбраната Панос Каменос заяви на всеослушание пред всички генерали, посланници, министри, че Турция поставя под пряка заплаха мира и стабилността не само на Балканите, но и в цяла Европа след откритите заплахи на турското правителство, изречени от началника на генералния щаб, министра на външните работи Мелют Чавушоглу и най-вече на говорителя и вице-премьера Бекир Боздаг, който заяви, че където и да се укриват 8-те терористи на Фехтуа Гюлен, заговорниците и превратаджиите в Гърция, турските служби имат капацитет, сили и възможности и, както са обещали, рано или късно ще опаковат 8-те бегалци и ще ги докарат в Анкара да дават отчет пред турската нация и турското правосъдие. Защо е казано това? Ами защото те се хвалят, като се почне от операцията в Косово преди 2,5-3 месеца. Първи ние ви показахме как посред бял ден отвличат законно пребиваващи в Косово турски граждани. Знаете какъв скандал се дигна? Всяко чудо за 3 дни. Та, ние, у нас в България, ама ние с панделки на тепсийка им ги връщаме. Когото поискат, без да проверим има ли основание, няма ли, кой е той, защо, съда какво ще каже. Още по времето на оная министър, където докара МВР до това положение, имам предвид Ботевград, същата министърка, тя почна първи да им ги дава, ей така, безотчетно, на парче. Сега продължава същата практика. Радев, в същото. Еми за това те казват, Бойко Борисов е нашия най-добър приятел. Ние с България нямаме никакви проблеми. Така че у нас няма се наложи екипите на МИД да провеждат остри мероприятия по отвличане и така нататък. Макар че могат да го направят. Не се и съмнявайте. Защо ли? Ами може ли, адано да не обърка номера, да покажем от апаратната номер 10 през конференцията на австрийския депутат Петер Пилц. Да, точно, тук грешка няма. Драги зрители, това сме го показвали още в февруари месец миналата година. И това има пряко отношение към събитията, които стават сега в Холандия и в Австрия. Този депутат, който е председател на парламентарната комисия за сигурност и за специалните служби, изготви един доклад от 34 страници. 36, прощавайте. От който 7 страници не са публикувани, а са засекретени. Този човек разкри цялата мрежа от подривни центрове на турското разузнаване и на турския Дианет и тяхната агентура в джамиите за работа, казано най-общо, срещу вражеската емиграция и опозицията извън Турция на територията на Европейския съюз. Конкретно, пример Австрия. Той показа документи и ние сме ви ги показвали в предаването на Стефан Солаков миналата година. Сега не ми се занимаваше да ги търса. Донесения, оригинални, изпратени от генералния консул на Турция в Залцбург до Анкара. В отговор на задача, възложена на имамите, които са писменно докладвали на генералния консул на Турция в Залцбург, адреси, поведение, дейност,
на всички заподозряни като гюленисти, кюрди и други врагове на диктатора Ердоган. Подробно, драги зрители, имамите дават на генералния консул да прати в Анкара в отговор на поставени задачи. Ей, това е истината. Той показва и къде са центровете на подривното турско лоби, наречено неправителствени организации на гражданското общество, за които много съм ви говорил. И най-вече религиозното обединение ДИТИП, Дианет Ишлери Тюрк Ислам Бирли, и АТИП, Аврупа Тюрк Ислам Бирли, а в Австрия той е пак АТИП, а в Астурия Тюрк Ислам Бирли, поделението на ДИТИП за Австрия. И крушката си има опашка. Защо Курц реши да гони 60 имами и да затвори 7 джамии? Ами защото след тия показания той не предприе нищо. И сега изведнъж вече се чувства по-силен в коалиционното правителство. Тогава, миналото година, той не можеше нищо да направи. Но след изборите той за радикални мерки по един повод, то беше и в Германия, в Северен Рейн-Вестфалия се случи и след това в Австрия, в турска джамия. Улу джамията, мисла, беше военно честване от деца в джамията, облечени в униформи, с автомати дървени и, моля ви се, ами нали ви показах онова детенце 10 годишно, преди колко, 4 месеца, с секирата, което обещаваше да реже главите на терористите и се кълнеше в вярност в командосите, които избиваха кюрдското население в Африн и окупираха Африн. Можем ли да покажем само кратък откъс? Номер 11. Джамията и празника военния в джамията. Да, това е турската джамия. Е, там един спи горки, ама уморен човек. Ей, това са турските джамии в Австрия, където се провеждат, ей, това, което ще ви покажа. И имамите, и ходжите на тия джамии, всички са агенти на МИД и на... Ето, ето това е скандалното. Там пише ДИТИ подолу на червената. Дианет Ишлери Тюрк Ислам Бирли. Ей, ги невръстните деца. А защо никой не се възмути? А всички показаха как Ердоган на подиума гали едно момиченце с червена барета, което е готово да се жертва. А не бях ли аз този, който още преди 2 месеца ви показах списание на Дианета, как възпитават децата, момченца и момиченца, да стават шахити, което предизвика небивал скандал. Но само в Турция и само сред проевропейските интелектуални среди. И каква полза? Ето заради това нещо Себастиан Курц реши да затвори джамиите, змийските гнезда на турската подривна пропаганда и на политическия ислям, откъдето се ръководи действията на турското лоби срещу западните правителства, срещу опозицията, включително и срещу местни бизнесмени, интелектуалци, които ги компрометират, намират им компромати, разпространяват се и така нататък. И знаете ли с каква наглост цялото турско ръководство начало с диктатора казват на Макрон: ей, ти не се обаждай да даваш оценка дали изборите в Турция ще бъдат честни и демократични, защото имало извънредно положение. Ами ти не беше ли избран миналата година? Той на ти говори. Той няма вие. На Макрон казва: ти не беше ли избран миналата година, когато във Франция имаше въведено извънредно положение? Драги зрители, може ли да сравнявате извънредното положение в Турция с това, което беше във Франция или в Белгия заради терористичните атаки? Нима във Франция се управлява с декрети, както е в Турция? Нима във Франция в Държавен вестник
по силата на извънредното положение се публикуват всеки ден списъци с стотици и хиляди офицери, лекари, учители, журналисти, преподаватели, синдикалисти, дамгосани, че се уволняват и подлежат на разследване заради участие в опита за преврат. Хиляди имена, хиляди в Държавен вестник. Това във Франция ставало ли? Да не ви говоря какъв език употребява по отношение на Курц, как го нарича, нарича го фашист, десен екстремист, който и то Йомер Челик, сегашния европейски министър, който още малко ще е европейски министър, защото неговото министерство изчезва. Сливат го с външно. То той каза, че той бил по-краен екстремист, ксенофоб от самите ръководители на крайната десница в Австрия. И казал, Европа ще бъде отровена от австрийското европредседателство с този отровител премиера Себастиан Курц, който държи ръчна граната, на която е извадил шплента, там предпазителя на взривателя, и само ловчето държи и е готов да хвърли. Предстоящия, казва, период на австрийското председателство ще бъде трагичен, отровен за Европейския съюз, казват турските министри в лицето на Йомер Челик. Драги зрители, както винаги времето не стигна, ще остане и за следващия път. Благодаря ви за вниманието. Обявявам, утре 12-ти, оня катун, наречен берекет на дружбата, ще даде голяма вечеря ифтар в Филибе. Само следете кои ще бъдат на тая вечеря. И на 13-ти кервана напуска България, сряда, Кърджали, поредната вечеря ифтар на ДПС. Да им е сладко, на здраве и на мисълманите пожелавам хубав шекер байрам, който почва в петък.